Давай. Значи за Джон Сина мога да кажа само: ще те чакам на Кея! Няма да ми говориш! Джон Сина! Ще те спъкам от бой! Ще изкривя да знаеш. Съм добре. Се подиграват да се сменя някакви чисти. Ще ги спъкам от бой! Не ми пука! Давай. Добър вечер, фенове! Сега ще ви покажем камбаната как би за смъртните.